Един важен момент от искрената подкрепа, която Република България дава за развитието на Сърбия. Един важен тренутък, кој Бугарска искрено приступа у помоћи, у искреној помоћи развоју Србије. Освен генералният консул Усин Соверев даде една обща картина на проектите, които се подписват. Аз бих искал да добавя към това няколко неща. Господин генерални консул, господин Един Сугарев е дал обществену слику о проектима кои са одобрени за овде. Я би само хотел да допуним нещо. Ако миналата година проектите, които бяха за цяла Сърбия, включително генералното консулство, бяха на обща сума около 300 000 евро. Прошле године је укупна вредност свих одобрених проекта за целу Србију била око 300 000 евра. Тази година е около два пъти повече, около 600 000 евра. Ове године е два пъти веќа вредност, око 600 000 евра. И мога да кажа, че пропорционално от помощите за развитие, които Република България отпуска на 9 страни, и мога да кажем да пропорционално у односу на проекте које Република Бугарска финансира за 9 држави. Това е повече от половината от общата сума. Това, което е за Србија като цяло. Ово што е за Србију издвоено е више от пола от укупно предвидене суме. Солидаризирам се с казаното от господин Сугарев, че това изразява нашата подкрепа към европейския път на Република Србија. Slažem se sa izjavom gospodina Sugareva da je ovo naša podrška Srbiji na njenom evropskom putu. Smatram da svi projekti u Srbiji kao cijelo, čitavno projektite koji tu sled malo će budu potpisani, doprinose za nekoliko nešta. Mislim da svi projekti, uključeno i ovi koji će biti potpisani ovde u tokom sledećih trenutaka, doprinose situaciji, sledećoj situaciji. Doprinose za razvitije na demokratičnija proces v Srbiji, na demokratičnite institucije. Doprinose razvoju demokratskih institucija u Srbiji i uopšte demokratskog procesa u Srbiji. Tuk otvaram jedna skoba da spodelim, če ще бъдат подписани проект с омбудсмана на Сърбия, проект с Скупщината на Сърбия, проект с Министерството на европейската интеграция на Сърбия. Това са все проекти, които допринасят в тази област. Овде додем у заградама да ќе бити подписани проекти с омбудсманом Република Сърбия, с Скупщином Република Сърбия, Министерството на европейската интеграция. С Министерството за европска интеграция Република Сърбия. Втората много важна област е свързана с неправителствения сектор, с подпомагане на неговата дейност, неправителствените организации. Следваща област е помощ невладиним организациями, цивилном сектору, област финансирания невладених организация. Което също помага за укрепване както на демократичния процес в страната в Сърбия, така и нейната подготовка към Европейския съюз. Що такоже доприноси демократском развою Сърбия и нейним припремама за улазък в Европска уния. Третата област е свързана с проекти, които имат пряко отношение към защитата на правата на националните малцинства в Сърбия като цяло. Трета област са проекти, които са тематски повезани с защитата на права на българска национална манина в Сърбия. Всички национални малцинства. Извините. Развою свих националних манина, побольшанју положаја свих националних манина в Сърбии. Като акцент е поставен в образование, медии, култура. Тиме што е акцент ставен на развој образование, медија, култура. И разбира се, ние сме така щастливи, че от тези проекти ще се възползват много голяма степен българското национално малцинство. И ми сме такоже сречни, што ќе се од ових проекта корист имати и припадници Бугарска национална манина. И последната област, която според мен е с изключително важно практическо значение, това са различни проекти, свързани с, както е примера в Ниш, с клиничния център в Ниш, които имат
пряко отношение към нуждите на гражданите на Сърбия. И последна област, която бих апострофирал овом приликом, е и не най-мене важна област, която допринося практичном корищенју, практичним користима целокупног становништва града Ниша, као што е случај са медицином рада у Нишу.